Празни опаковки за коса. Ако ме питате защо са в този поднос или капак, истината е, че в момента нямам нищо друго под ръка. Но да започваме с по-съществената част. Почвам с този шампуан на марката Aesthetic House CP1. Много ми хареса. Мисля, че за първи път го пробвах от кутия на Peek & Dazzle и се оказа голямо попадение. Като цяло съдържа хидролизирани протеини. Съм се записала някои неща. Кератин, куприна и пшеница и соя. Доста добре измива, хареса ми. Подходящ е за изсветлени коси или за увредени коси, които са боядисвани и термично обработвани. Ефектът му е, че приглажда косата. Силата му на измиване според мен е средна. Като цяло съм доста доволна и бих му дала 5 от 5. Със сигурност доста ми хареса. Вторият продукт е 3-минутният балсам на Pantene. Честно казано, винаги съм харесвала марката Pantene. Винаги съм ги използвала и в гимназията, и в университета. Имат страхотни продукти и много се радвам, че отново са популярни покрай американската инфлуенсърка за коса Аби. Този балсам може да се използва по много начини. Използвала съм го след измиване като балсам, като маска, като оставя по-дълго време. И преди измиване на косата като някакъв тип терапия. Много силен ефект дава, много добре приглажда, помага на косата да не се заплита и наистина видях доста добър ефект от него. Единственият минус е, ако сте с по-тънка коса като моята, съм забелязала, че ако сложа прекалено много, започва да отежнява. Много ми харесва, дори се чудя дали да не си го купя отново и затова му давам 5 от 5. Следващия продукт е мултифункционалният крем на Олиосета. Ако ме следвате от повече време, вероятно сте го виждали. Това е, не знам коя опаковка, може би нямам представа, честно казвам, 5, 6, 7, нямам представа. Опитах се да живея без него. Но не мога, просто прави косата ми изключително мека и мисля, че една от причините да не ми цъфти косата толкова много. Защитава косата при термична обработка и също я защитава и от UV лъчите. Държа арганово олио, ленено семе, пантенол. Давам 10 от 5. Не знам колкото може повече, но да, 5 от 5. Последният продукт за днес е сухият шампуан на Балея. Цяло състава му е доста кратък. Основното тук е оризовото нишесте, което съдържа. За моят чувствителен скалп определено този е този, който купувам най-много, защото и е най-достъпен, може би около 2 евро. И отново му давам 5 от 5. И какво се оказа, че всъщност всички продукти тук са ми доста любими. Имам още празни опаковки за коса. Ако ви е интересно, ми оставете коментар и също ще ми е интересно да ми споделите дали сте пробвали някой от тези